11 глава Марая се бе отпуснала в топлата вода на средното езеро и се държеше на повърхността с леки движения на ръцете. Небето бе дълбоко кристално синьо, и напомняше за очите на кеш, когато я погледнеше в момент на желание. Обля и я великолепно чувство при спомена как тялото на кеш се движеше в нея, как раменете му скриваха небето, как силните му ръце я обгръщаха, как устата му жадно и чувствено се разтваряше, за да покори нейната. Само ако можеха да оставят мобилния телефон, щяха да са напълно необезпокоявани в прелесната тишина на Блек Спрингс. Но спокойствието им се пръсна от звъненето на малкия апарат. Изтръгна ги от топлото гнездо, направено от одеяла, заслани на дървения пот на хижата. Марая знаеше, че ако не е нещо спешно, телефонът няма да звънне, но въпреки това го намрази. Кеш се обади и няколко пъти и затвори. Марая бе заспала отново и не се събуди – докато Кеш не заплаши да я хвърли в потока. Само един поглед му бе достатъчен, за да забележи колко внимателно се движи, докато изпълзява от спалния чувал и затова веднага я изпрати да се накисне в Блек Спрингс. Когато тя се опита да му каже, че не изпитва болка след дългото прекрасно сливане на телата им, той отказа да я слуша. Наистина не я болеше, поне не много. Просто усещаше всяка частица от себе си, чувстваше се повече жена от когато и да е преди, след преживените нежни ласки. Някога да съм ти казвал колко си прелесна. Марая отвори очи и се усмихна. Кеш бе застанал на края на езерцето и я наблюдаваше с тъмно сините си очи и глад, който изглежда не бе заситил напълно. Знаеше без всякакво съмнение какво му липсва. Беше изпратил сама в топлото езеро, защото се страхуваше, че няма да може да откъсне ръце от нея, ако останат в хижата. Сега вече бе убеден, че няма земна сила, която да го накара да стои настрани. Тънката мокра материя на Банския подчертаваше всяка женствена извивка и му напомняше колко му бе хубаво, когато я бе направил своя. Срязаните над коленете дънки, които Кеш обуваше, за да влезе в Блек Спрингс, не успяваха да скрият много от едрото му тяло. Не и желанието, което го облада, докато наблюдаваше Марая. Не съм сигурна, че прелест е неподходяща дума за теб, каза Марая с усмивка. Може би изключително мъжествен. Кожата му настръхна от желание, когато тя го погледна, а желанието му не остана скрито. Ще ме целунеш ли? Попита Тихо тя и му подаде мократа си ръка, от която се виеше лека пара. Искаш да разбиеш на пух и прах добрите ми намерения. Каза той с дълбок глас и нагази Фезерото. Това трябва ли да ме притеснява? Задай ми същия въпрос днес след обед, след като си яздила два часа без прекъсване по пътя за фермата. Нима трябва да се връщаме толкова скоро, попита Марая, без да крие негодованието си. Но защо? Току-що ми съобщиха за 10-дневен договор в Булдър. Щом се върна, пак ще се върнем, за да търсим злато. 10 дни, тихият и вопъл остана недовършен. Нямаше и нужда да изказва всичко. По гласа на Марая бе очевидно колко много ще й липсва кеш. Бъди благодарна, каза той с дрезга в глас. Така поне ще имаш време да ти мине. Прекалено едър съм за теб. Нямам нужда от никакво време. Имам нужда от теб. Звукът, който кеш издаде, беше нещо между смях и израз на желание, или може би и двете слети в едно. Водата, където се бе отпуснала марая му, стигаше до средата на бедрата. Недостатъчно, за да скрие ефекта и върху него. Бившата му жена използваше секса, не му се наслаждаваше, поне не с него. Може пък на Линда сексът с бащата на детето и да е допадал. Трябва да съм благодарен, че Марая няма да забременее от мен. Няма да мога да я оставя. Кеш, какво има? Просто си мислех за миналото. Какво за миналото? Без да отговори, той я привлече в прегръдката си и я целуна с повече жар и плам, отколкото имаше в топлия извор. Марая тайничко се намести на седлото. След като се бе възстановила след първия преход до хижата, Кеш настоя тя да язди всеки ден, независимо къде. Благодарение на това, и на сравнително честите почивки, в момента нито е болеше много, нито бе протрита. Умори се от насечената походка на коня. Следващия път щеше да настоява да й дадат някой друг кон. Как си? Попита Кеш и дръпна юздата, за да се изравни с нея. Много по-добре, отколкото очаквах. На този кон това не му е призванието. За сметка на това от него ще излезе страхотна бетонна бъркачка. Трябваше да кажеш по-рано. Ще се сменим. Марая погледна Кеш а след това дребната кобила. Няма да стане. Прекалено си едър за това животно. Скъпа, виждал съм Люк да язди това дребно петнисто пони по цял ден. Наистина ли? Той да не е таен мазухист. Кеш се усмихна и поклати глава. Пази я специално за най-неравните терени из фермата. Тя е сигурна и минава навсякъде, също като коза. Затова Люк е избра за теб. Само, че неравни места вече няма да има. Затова не виждам защо да не си сменим конете. Преди Марая да успее да възрази, Кеш спря големия кон и скочи на земята. Само след миг я повдигна от седлото и я прегърна. Не беше нужно да го правиш, каза тя и обви с ръце врата на Кеш. Тък му бях посвикнала с походката на този петнист дявол. Наречи го егоистична загриженост. Люк ще ми обели кожичката като на банан, ако те върна в недостатъчно добра форма. Нали не си забравила, че трябва да се грижа за теб? Справяш се чудесно. Никога през живота си не съм се чувствала по-добре. Усмивката на Марая и пръстите й, вплетени в косата му, разпратиха вълни на желание в тялото на Кеш. Целуна я силно, дълбоко и жадно. Едрите му длани се спуснаха по гърба и бедрата й, докато тя не се притисна в него също като слънчев лъч. След това откъсна устни от примамливата и топлина и я качи на коня си. Остана за момент до нея, вгледан в златните й очи, Ръката му разсеяно галеше бедрото, а върховете на нейните пръсти се насочиха към порасналата брада. «За какво си мислиш?» – попита тихо тя. Кеш се поколеба и свира мене. Въпреки, че във фермата ще спим отделно и слепец ще забележи, че сме любовници. Беше ред на Марая да се поколебае. Това толкова ли е лошо? Само ако Люк реши, че не е искал да каже това, което каза за нас двамата. И какво е казал? Че ме желаеш. Отвърна направо Кеш. Че си пълнолетна, че каквото и да направим двамата с теб, си е наша работа. Марая се изчерви засрамена, че реакцията й към Кеш е била толкова очевидна още от самото начало. «Надявам се Люк да е говорил напълно сериозно», продължи Кеш. «Двамата с Карла са единственото ми семейство, единственият дом, който някога ще имам. Но стореното си е сторено. По-добре да се насладим на удоволствието, защото ще има и болка». Безизразността в гласа на Кеш стресна Марая. В ума и запрепускаха въпроси, от които се притесняваше и не посмя да ги зададе. Кеш не бе споменавал и дума за съвместното им бъдеще, освен, че ще трябва да се върнат в Рокинкем, а после пак ще заминат да търсят злато. Аз също не съм казала и дума за бъдещето, каза си Марая. Дори не съм му казала, че го обичам. Все се надявам той пръв да ми го каже. Но пък може и той да не иска да го каже пръв. Може би изчаква аз да кажа нещо. Може би. Кеш се обърна, метна се на гърба на подребния кон, по ездите на товарния и отново пое по пътеката. Марая го последва с объркани мисли, притеснена от най-различни въпроси. Когато най-сетне видяха фермата, Марая така и не бе решила дали да притисне Кеш за отговори. Беше прекалено рано. Чувствата бяха все още нови. А и тя бе твърде уязвима. Всичко ще бъде наред, каза си на Ум Марая. Кеш просто има нужда от повече време. Мъжете се чувстват доста по-неловко заради чувствата си, отколкото жените. А и Кеш веднъж се е опарил от любовта. Но държи на мен. Сигурна съм. Всичко ще бъде наред. Докато яздеха към конюшнята, задната врата на фермата се отвори и Невада излезе да ги посрещне. Поне Марая реши, че мъжът е Невада, докато не забеляза, че излезлият няма брада. Крайно време беше да се върнеш, Извика Кеш. Ако не виждам Каролайн по-често, тя съвсем ще ме забрави. Мъжът пое оздата от Марая и се усмихна. С тези очи трябва да си малката сестра на Люк, Марая. Добре дошла от дома. Марая се усмихна на лъчезарния непознат, който бе също толкова красив, колкото и сериозният му брат. Благодаря. Сега вече знам как изглежда Невада под брадата. Ти сигурно си Тенеси. Сигурна ли си? Попита Тен. Абсолютно. С тези рамене и котешката походка трябва да си големият брат на Невада. Тен се разсмя. Колко жалко, че Невада не е от хората, които се женят. От теб щеше да излезе страхотна снаха. Кеш погледна остро Тен. Тен нямаше откъде да знае, че интересът и любопитството на Марая към Невада са болното място на Кеш. Колкото и да си повтаряше, че младата жена не проявява сексуален интерес към Невада, Кеш. Все си припомняше горчивия опит с Линда. На времето така и не му хрумна, че тя спи с друг. Все пак, когато се ожениха, тя бе девствена. Също като Марая. Какво си се наежил? Попита спокойно Тен, развеселен от реакцията на Кеш, когато спомена за Невада и Марая. Нали Невада ми каза, че дамата вече е заета. Гледай да не забравя какво е казал. Тен поклати глава. Ти ще си останеш гранитения мъж здрави мускули и дървена глава. Сигурен ли си, че не си купил дисертацията си през интернет? Кеш се разсмя и слезе от коня. Когато Тен подаде ръка на Марая, за да й помогне да слезе, Кеш се пресегна и я повдигна от седлото. Пусна я на земята и обви кръста и с ръка. Не, че ти нямам доверие, хитрецо, каза сухо той на Тен. Проблемът е, че си неземно красив и як като камък. Лявото ъгълче на устните на Тен се изви нагоре. Ти май имаш предвид невада. Аз съм неземно як и красив като изваян камък. Кеш се закиска и поклати глава. Господи, господи, ами какво ще правим, ако Юта вземе да се прибере? Марая примигна. Юта ли? Още един от братята Блекторн. Ние сме много, добави Тен. Хич не ми казвай. Пресече го бързо, Марая. Чакай да позная. 50, нали? А кой е горкият кръстен на Нюхемпшир? Двамата мъже се разсмяха едновременно. Родителите ми не са били чак толкова амбициозни, каза Тен. Ще спомена само осем. Ще споменеш? Семейство Блектурн не признават брака, но децата така или иначе се раждат. Тен се усмихна леко, сетил се за дъщеря си. Каролайн, будна ли е? Попита Кеш. Надявам се да не е. Като се събуди, ще е гладна. А Даяна още не се е върнала от Спрингсвали. Вали. Чакам я след час. Двете с Карла мерят платове за пердета, килими и тем подобни. Тен поклати глава и по еоздите и повода на товарното животно. Животът определено бе по-лесен, когато на главата ми беше единствено въпросът къде да просна одеялото и да заспя. Крокодилски сълзи и сумтя кеш. Много добре знаеш, че не би се върнал към стария си живот. Само някой да погледна Даяна и ти започваш да си точиш ножа. Радвам се, че си забелязал, каза Сухотен. Няма нужда. Продължи Кеш, удивен от нещо, което никога преди не бе изричал. Даяна е невероятна жена. Не би погледнала друг мъж. А аз съм щастливец. Заяви Тен с неприкрито задоволство, докато отвеждаше конете. Вие двамата вървете в голямата къща и вижте дали Каролайн спи. Аз ще се погрижа за конете. Когато Кеш пое към къщата, Марая се изплъзна от ръцете му. Трябва да се приведа в приличен вид преди Карла да се върне. Не искам да стана неприятна на жената на Люк. Карла Хич няма да гледа. Прекалено доволна е, че Логан най-сетне се е отървал от инфекцията и че двамата могат да останат във фермата, вместо да са затворени в апартамента в Болдър. Между другото, известно ми е, че Карла гори от нетърпение да се запознае с теб. Ти върви! Подтикна го Марая. Ще дойда веднага, щом си взема душ. Той стисна брадичката й и я целуна бавно и нежно – така че кръвта екипна, кипна, а после я пусна с истинско неудоволствие. Нали няма да се бавиш? Рече с дрезга в глас той. Тя за малко не се поддаде на изкушението да отиде с него, но щом си помисли как ще се изправи пред Карла с дрехите, с които Бела Герувала се отказа. Като съпруга на брати и сестра на мъжа, когато обичаше, Карла бе прекалено важна и не искаше да създава у нея неприятно впечатление. Горчивият опит на Марая с доведеното и семейство я бе научил колко е важно първото впечатление. Младата жена изтласка неприятните мисли за миналото и забърза към старата къща. Бе наполовина разкопчала блузата, когато отвори входната врата и се натъкна на невада в хола. Той носеше огромен кашон. «Не дей да спираш заради мен», каза той и в очите му проблесна възхищение. Марая бързо събра копчетата, опитвайки да прикрие деколтето. Спокойно. Успокоя той небрежно. Аз съм вълк единак. Странно. Измърмори тя. Почувствала, че по бузите и пълзи топлина. На мен пък ми заприлича на един, дето се казва Невада Блекторн. Зрителна халюцинация. Тя дръж вратата отворена и аз ще ти го докажа, като изчезна. Какво пренасяш? Попита тя, посегна към вратата и я задържа отворена щупени грънци. Какво? Те ни Даяна най-сетне ще махнат останките на Анасази. Ще пренеса буклуците им в новата къща в Спрингс Вали. Няма нужда, каза Марая. Не искам да притеснявам никого, а и не ми трябват всички стаи в старата къща. Моля те, върни ги обратно. Не искам да създавам неприятности. Страхът в думите на Марая пролича ясно. Дори Невада да не бе усетил напрежението в гласа й, Щеше да усети как се напряга тялото й, да усети настойчивостта в дланта, стиснала китката му. Ще се разбереш с Тени Даяна. Спокойно Невада. Те нямат търпение да пренесат тези предмети в новата къща, за да правят с тях каквото искат. Видя, че Марая все още не разбира. Даяна е археолог. Надзирава разкопките в каньона Септембър. Те не са дружник в Рокинг М. Притежава земята, където се купае. Пръстите на Марая леко отпуснаха китката на Невада. Сигурен ли си, че нямат нищо против да си изместят работния кабинет? Попита тя. Дори го очакват с огромно нетърпение. Трябваше да го направят по-скоро, но Каролейн се появи няколко седмици по-рано и обърка плановете им. Марая се усмихна плахо. Ако си сигурен? Сигурен съм. И в какво си сигурен? Попита студено гласът на Кеш и побутна вратата. Ледените сини очи Веднага забелязаха разкопчаната блуза на Марая и дланта и стиснала китката на Невада. Просто й обяснявах, че Даяна и Тен нямат нищо против да си изнесат нещата. Отвърна Невада и зелените му очи веднага прецениха доколко е опасен гневът на Кеш. Жена ти се страхува, че ще бъде изхвърлена от ранчото, ако притесни някого. Моята жена ли светна като коледна елха, когато чу гласа ти? Това е достатъчно, обясни Невада. Сега, ако се махнеш от пътя ми, и аз ще се махна от твоя. Възцари се дълго мълчание, докато най-сетне кеш се дръпна настрани. Нева да мина покрай него и излезе. Едва тогава Марая усети, че е сдържала дъха си. Затвори очи и въздъхна дълбоко. Когато отново ги отвори, кеш вече го нямаше. 12 глава. Марая си взе душ и суши си косата, сложи си малко грим и облече любимите си дрехи за всеки ден турмалиново зелена блуза и панталони в тон с нея. Погледна се в огледалото. Всичко беше добре. Нямаше скъсани места, нито липсващи копчета, нито лекета. Доволна от видяното се обърна, без да се възхищава на контраста между тъмно коса, топазените очи и зелените дрехи. Никога не се бе възприемала за привлекателна, да не говорим за впечатляваща. Истината бе, че е точно такава. Висока, елегантна, със съвършени пропорции, високи скули и огромни очи в доста необичаен цвят. Стисна палци с надеждата всичко да мине добре при срещата с Карла. Грабна тънко яке и се отправи към голямата къща. Когато почука леко на вратата, никой не отговори. Отвори и пъхна глава. Кеш! Провикна се тихо тя, за да не събуди Каролайн, ако детето все още спеше. Тук съм. Долетя тихият отговор. Марая отвори вратата и влезе в хола. От това, което видя, гърлото й се сви и я опариха сълзи. Гладко избръснатият кеш, бе седнал в огромен люлеещ се стол, гушнал мъничко бебе. Едрата му ръка държеше биберона, който изглеждаше малък като играчка в едрата длан. Бебето никак не се интересуваше от биберона, защото вътре имаше само вода и двете ръчички бяха стиснали един от пръстите на кеш. Огромни сини сиви очи проучваха лицето на мъжа с внимание, присъщо единствено на бебетата. Не е ли страхотна? Попита нежно кеш. Гласът му изпълнен с толкова гордост. Сякаш той бе баща на бебето, а не просто приятел на семейството. Стиска като тигърче. Марая се приближи и погледна гладките миниатюрни пръстчета, стиснали мазолистите силни пръсти на мъжа. Да, Прошепна Марая. Наистина е страхотна. Ти също. Кеш отмести поглед от бебето и видя сълзите в красивите очи на младата жена. Няма нищо, каза нежно тя и примигна. Просто, мислех си, че мъжете ги е грижа единствено за собствените им деца. Но ти обичаш това бебе. Да, по дяволите. Страхотно е пак да прегърнеш едно малко момиченце. Отново ли? Попита шокирана Марая. Ти имаш ли деца? Изражението на Кеш се промени. Погледна от Марая към детето. Не, нямам. Гласът му бе безизразен и далечен. Мислех си за времето, когато Карла се роди. Това бе вторият брак на татко и бях на 10, когато тя се роди. Много се грижех за нея. Майка й бе красива като картинка, а пък полза от нея нямаше никаква. Оженила се беше за баща ми, за да не й се налага да търси начин да се издържа. Кеш свира мене и продължи иронично така че нищо ново. Жените винаги са живели на гърба на мъжете, още откакто са ги изритали от райската градина. Въпреки, че Марая потръпна от грозните думи за брака и жените като цяло, не каза и дума. Подозираше, че вторият брак на майка й е бил много подобен на това, което Кеш току-що описа. Мъжът отново сведе поглед към бебето, което бавно се унасяше. Той се усмихна и застрашителното му изражение омекна. Сърцето на Марая се преобърна, Забелязала отново колко красив е Кеш. Карла бе същата като бебе. Продължи тихо той. Жива и подскоклива в един момент. А в следващия заспиваше. На времето ме гледаше с тези големи синьо-зелени очи и на мен ми се струваше, че съм крал. Успокоявах я, когато плачеше, когато никой друг не успяваше. А усмивката й. Е... Господи, каква сладка усмивка! Карла е имала късмет с брат като теб. Още повече късмета имала, че си бил до нея и после. Прошепна Марая. Доста време, след като баба и дядо ме отведоха от Рокинкем, Вечер плачех докато заспя. Плачех за люк, не за баща ми. Люк все се надяваше да си щастлива. Каза кеш и вдигна поглед. Всичко това е вече минало. Марая свираме непривидно небрежно. Както и да е, като дете, не бях особено желана. Мъжът, за когото майка ми се омъжи, бе доста по-възрастен от нея, богат, овдовял наскоро. Запознах се с него на коледа. Надявах се тайно, че подаръкът ми ще бъде пътуване до Рокинг М. Когато ме представиха на новия ми баща и децата му, се разплаках за Люк. Това не беше най-доброто първо впечатление, добави нещастно тя. В интерес на истината беше истинска катастрофа. На Харулт и децата му, доста по-големи, не им беше приятно да им натресат някакво си кисело, сополиво седем годишно хлапе. Отговорът бяха пансионите. Кеш измърмори нещо грубо. Не беше чак толкова зле, каза Марая с кисела усмивка. Поне бях сред такива като мен. А и ми беше доста по-добре, отколкото на някои от изоставените деца. На повечето коледи виждах майка. А и получих добро образование. Вързопчето в ръцете на Кеш се размърда. Измърка тихо, за да привлече вниманието от Марая. Той отново предложи биберона на малката Каролайн. Личицето й се сгърчи от отвращение, когато опита безвкусната вода. Никак не те обвинявам, каза Кеш и се усмихна. В сравнение с това, което си свикнала, това е гола вода. Залюляя по-силно, за да я разсее и да я накара да забрави разочарованието. Нищо не се получи. След броени секунди лицето й стана червено като домат, а от малката уста се изтръгнаха пронизителни писъци. Кеш търпеливо подразни устничките с възглавницата на пръста си. След още няколко гръмки извивки, бебето засмука послушно върха на пръста му. Хитрец, каза впечатлена Марая. И колко време ще издържи така, докато разбере, че пилее силите си на празно? Навън на двора се тръшнаха вратите на кола. Прозвучаха женски гласове и някой се провикна в отговор от обора. Изчакай само секунда, тигърче, каза Кеш. Млякото пристига. Марая приглади дрехите си, бутна кичур коса, зато хото и попита. Добре ли изглеждам? Кеш вдигна поглед. Няма никакво значение. Карла не е толкова празноглава, че да те съди по вида. Младата жена долови остротата в гласа на Кеш и разбра, че е ядосан, задето е бе заварил с невада. Преди да успее да каже каквото и да е, вратата се отвори и дребна, много добре сложена жена влезе забързано. Съжалявам за закъснението. Аз. О, здравей. Какви прекрасни очи. Ти сигурно си сестрата на Люк. Аз съм Даяна Блекторн. Моля те да ме извиниш. Каролайн, предполагам, се готви да демонстрира как разговарят помежду си разгонените котки. Благодаря ти, Кеш. Постигаш направо чудеса с нея. Дори Тен не успява да я окроти за толкова дълго. Даяна пое малкото същество от ръцете на Кеш и пое нагоре по стълбата, говорейки нежно на бебето. Марая примигна, без да е сигурна, дали наистина бе видяла жената с медните коси. Това ли е археоложката? Ме, ме, ме. Отвърна тактично Кеш. Съпругата на Тен. Ме, ме, ме. Аха. Нищо чудно, че е толкова усмихнат. Ако питаш Даяна, ще ти каже, че е готова да се смените за 10 см от височината ми. Веднага й давам 10 см, ако мога да се отърва от тях. Съгласи се Марая. Кеш стана с рязко движение от стола и привлече Марая към себе си. Ръцете му се плъзнаха от бедрата към кръста и нагоре по тялото, за да спрът високо на требрата. Наблюдаваше я, докато прокарваше пръсти под гърдите и опитваше тежеста им с длани, пробвайки чувствителните зърна с палци, лениво усмихнат. И така си безкрайно сексапилна. Каза Кеш тихо, нежно, а гласът му накара пулсът и да се ускори и да се качи чак в гърлото й. Никога не съм виждал нещо по-красиво от теб тази сутрин в езерото. Ти ме гледаше как те обладавам. Сладките звуци, които издаваш, ме изкарват от кожата ми. Само като се сетя и ми се иска да... Здрасти, Невада! Още парчети ли има в този кашон? Браво! Сложи ги в колата на Даяна. Логан, лапай това, вместо опашката на Нослю. Дори и котката да няма нищо против, аз имам. Гласът на верандата накара Кеш да замръзне. Той затвори очи, изруга тихо и пусна Марая. Обърна се към входната врата и скри по руменялото лице на Марая с тялото си. Къде е любимият ми племенник? Провикна се той. Той е единственият ти племенник. Отвърна Карла с усмивка и влезе в хола. Пак се е превърнал в истински терорист. Как е любимият ми брат? Единственият ти брат, нали? Кеш се наведе и пое Логан с една ръка. Господи, момченце, ти какво е деш? ли? Надал си поне пет кила. Все още прохождащият Логан не бе особено разговорлив. Действието бе стихията му. Засмя се с грабчи носа на Кеш и се опита да го откъсне. Така не се прави отбеляза кеш и лекичко подхвана носа на детето. Внимателно го подръпна и издаде клокочещ звук. След секунда вдигна победоносно ръка. Краят на палеца му бе пъхнат между показалеца и средния пръст, като имитация на чипия нос на логан. Видя ли как става? Чакай сега да го върна обратно на място. Карла наблюдаваше брат си Собич, развеселена, докато се занимаваше с сина й. След това забеляза, че зад него има още някой надникна над широкото му рамо и видя жена, приблизително на нейната възраст, висока колкото нея, която бързаше да пъхне блузата си в панталона. Здрасти, Марая прехапа устни и се отказа да оправя дрехите. Здрасти, аз съм Марая, каза Карла и се усмихна от удоволствие. Заобиколи Кеши и прегърна другата жена. Радвам се, че най-сетне се прибрал дома. Когато адвокатът съобщи на Люк, че майка му е починала, дори не те спомена. Нямаше как да се свържем с теб. На Люк толкова му се искаше да ти каже за Лоуган. И най-вече да разбере дали си добре. Марая се вгледа в бистрите синьо-зелени очи на Карла и забеляза само искреност. С задавен вик я прегърни ми свой ред и усети такова спокойствие, че чаки се замая главата. Благодаря ти, каза тя с дрезга в глас. Толкова се страхувах, че ако се върна няма да ви е приятно. Я не ставай смешна че защо да ни е неприятно. Карла се вгледа на свой ред в огромните златисто кафяви очи на Марая. Ама ти май говориш сериозно. Наистина си се притеснявала. Марая се опита да се усмихне, но не се получи. Семействата не обичат много външни хора да идват да живеят при тях. Кеш заговори, без да престава да отвива и завива носа на Лоуган. Както сама разбираш, майката на Марая не е попаднала на много свестен човек, когато се е омъжила повторно. Всъщност, Май е бил голям изрут. Държал я из разни пансиони през цялата година. А защо просто не те е върнал в Рокинг Ем? Обърна се Карла към Марая. Майка отказваше. Казваше, че фермата е жестоко място. Че съсипва жените. Имала чувството, че я задушавала. Дори като питах, тя толкова се вълнуваше, че престанах да питам. Марая погледна през прозореца към назъбения връх Макензи. Аз никога не съм усещала подобно нещо. Обичам земята. Само че докато майка беше жива, не можех да се върна. Тя просто нямаше да го преживее. Сега вече си тук, каза тихо Карла. И ще останеш колкото искаш. Марая понечи да каже нещо, но не успя, затова прегърна снаха си. Кеш наблюдаваше двете жени и си каза, че каквито и да са били първоначалните подбуди на Марая да се върне, сега наистина е благодарна, че е приета в семейството на Люк. Освен това, призна Кеш, не можеше да вини Марая, че иска да има място, което да нарече свой дом. И той се чувстваше по същия начин. Фермата бе много повече дом, отколкото апартаментът му в Болдър. Единствено тук бяха тримата, които ги беше грижа дали ще се върне или не от някой гранитен склон. Замислено наблюдаваше как се му и Марая приготвят вечерята. Без много да се суетят, приготвяха храна за всички и се опознаваха. Докато гледаше как шетат из кухнята, той усети, че двете си приличат в много отношения. Бяха на една възраст, почти еднакво високи, грациозни, опитни в приготвянето на храната, не се плашеха от работата, а смехът им звучеше толкова красив, че той потръпваше. Линда никога не споделяше и не искаше да върши каквото и да е. Мислех си, че е така, защото е млада, но сега вече разбирам, че не е било така. На времето беше на възрастта на Марая. Просто Линда е била разглезена. Марая може и да беше дошла, за да има къде да живее. И да докопа мината на лудия Джак. Но поне не страхува от работа. И най-хубавото е, че не мрънка. Не, това не бе най-хубавото. Най-хубавото у нея, реши Кеш, бе невероятната и чувственост. След Линда, никога не му бе трудно да се контролира, когато без жена. А с Марая бе различно. Желаеше я все повече и повече. Добре, че заминава за болдер. Имаше нужда да се откъсне от пламенната Марая, да остави някакво разстояние между тях, да се охлади и помисли трезво, още повече, че една жена не бе нужно да е глезла, за да манипулира мъжа до нея. Важното бе да е достатъчно умна, за да успее да го заблуди. Кеш не спираше да си припомня как е било с Линда, дори когато се вмъкваше в старата къща в часа преди зазоряване знаеше, че трябва да тръгва и да увеличи разстоянието между себе си и Марая, а не можеше да си наложи да тръгне, без да се сбогуват. Вратата на къщата се затвори тихо зад него. Само след секунда чу шепот, шумолене и усети меките ръце на Марая топло и нежно да го обгръщат в опит да го задържат с очудваща за една жена сила. Той е притисна към себе си и леко е повдигна от пода. Усети горещите и сълзи по врата си. Марая, тя потръпна, и се притисна в него, докато най-сетне прецени, че гласът ти няма да я предаде. Не можах да спя. Чухте, че товариш джипа. Реших, че няма да се сбугуваш с мен. Моля те, не ми се сърди заради Невада. Харесвам го, но няма нищо общо с чувствата ми към теб. Аз, устата на Кеш покри нейната и спря потока от думи. Вкусът му е замая и я накара да се разтрепери. Ръцете му нежно се местеха, извайваха и подкрепеха тялото й милваха я, разказваха и без думи за съвършенството между тях, за твърдостта и мекотата, за ключа подходящ за ключалката, за мъжа и жената, за жаждата и наситата. Кеш използва цялата си воля, за да прекъсне целувката, да пусне Марая да стъпи отново на пода, без да я повали и да влезе в нея, за да сложи край на мъчението, което драскаше с ногти гърдите му. Не ме оставяй, прошепна тя, когато Кеш я пусна. Не дай още, Прегърни ме за още малко. Моля те, аз. О, Кеш, толкова е студено без теб. Тя усети потръпването на мъжа, чу с подавения му стон и светът се изкриви на една страна, щом той я пое на ръце. След малко я положи на леглото и дръпна завивките до брадичката й. Искаше и се да се отърве от пречещия й орган, да освободи ръцете си, но се оказа невъзможно. Сега достатъчно топло ли ти е? попита той. Не искам да се разболееш. Гласът му бе дълбок. Плътен и издаваше бързият полет на сърцето му. С нощи не си спала много, а аз не можах да откъсна ръце от теб в езерото, след това ездата, а изготви вечеря за 12 човека. Карла свърши повечето работа, а дрън-дрън, нали гледах, любима. А на мен ми беше много приятно да чувствам ръцете ти в езерото. Довърши бързо тя, опитвайки се да каже всичко. Обичам устата ти, обичам тялото ти. Обичам. Устните му отново покриха нейните и прекъснаха дрезгавия поток от думи, които му се сториха жарки като пламъци. Не биваше да идвам тази сутрин, каза той, когато намери воля, за да се откъсне от сладките жадни устни на Марая. По дяволите скъпа, още не си свикнала с мъжкото тяло, а ме възбуждаш толкова много. Езерото сигурно има магически изцерителни сили. Прошепна тя и го погледна с дивите си златни очи. На слабата светлина на нощната лампа, Кеш бе като сянка, един дълбок глас и силни ръце, които я държаха като в пашкул под завивките. С нощи не можах да заспя и се накиснах във ваната. Нищо не ме боли, дори след ездата. Ако не вярваш, докосни ме. Сам ще видиш, че ти казвам истината. Знам, че ме желаеш, Кеш. Усетих го, когато ме прегърна. Докосни ме. Ще разбереш, че и аз те желая. Марая, прошепна той целуна я отново и отново с кратки ожесточени целувки, които разкриваха и опита му да се въздържа и желанието му. Когато от гърлото избликнаха тихи стонове, той задълбочи целувката. Езиците им се докоснаха, страста го разтърси и той за момент отпусна ръце от завивките. Марая тък му това чакаше. Изрита мекия юрган и посегна към кеш. Той простена, щом забеляза елегантните и голи крака и едва покрилата ги нощница. Тя стисна ръката му в своята и я плъзна по тялото си. Той можеше да се отдръпне и двамата го знаеха. Беше значително по-силен от нея, много по-опитен, отлично знаеше как да контролира желанието, обхванало тялото му. Но безрезервната чувственост на Марая го обезоръжи напълно. Когато усети как се напрягат гърдите й, а зърната изпъкват под нощницата, си спомни усещането, когато я е вкусваше и галеше, чу отново тихите й викове, почувства трепета й. Преди още Марая да насочи ръката му към жаркия извор на желанието, той вече знаеше, че е загубен. Щом докосна течната жар, възпламенена в очакване на него, знаеше, че е загубен. Опита се да не проследява меките мамещи форми на жената, но не успя. Галеше ги отново и отново. Прииска му се професията му да не е направила ръцете му мазолести и покрити в белези тя заслужаваше да бъде галена от мъж с гладки копринени ръце като тялото й. «Мила?» – прошепна Кеш. «Сигурна ли си?» Отговорът долетя, като приглушен звук на удоволствие и плам, който изгори съмненията и отнедаха му. «Кеш!» – изрече настойчиво Марая. «Не си тръгвай още!» «Моля те, остани още малко с мен!» «Аз!» – тихо, мила!» – каза Кеш и с целувка накара думите на Марая да замрът. «Все още няма да тръгна!» засмя се неуверено. Не бих могъл да си тръгна дори и да исках. Нима не разбираш какво ми причиняваш. Не, промълви тя. Единственото, което знам, е какво ти ми причиняваш. Дори не съм подозирала, че съм способна да чувствам по подобен начин. Все едно, че тази нощ бе животът ми досега, докато най-сетне слънцето изгря и за мен. Думите й го възбудиха повече от всяка ласка, която бе изпитвал. Ръцете му трепереха силно, заради обхваналата го страст. Марая го наблюдаваше как сваля дрехите с бързи, властни движения, много различни от нежността, с която я бе дарил само преди миг. Мътната светлина на лампата превърна кожата на кеш в течно злато, а косъмчетата по тялото му в тъмен блестящ бронз. Всяко негово движение се отразяваше като сянка по мускулистото тяло. Кеш наблюдаваше Марая, докато се освобождаваше от последните дрехи, за да застане гол пред нея. Младата жена го гледаше изпод притворени клетки, които блестяха като злато. Очите изразяваха обожание, дори когато се спряха на доказателството за възбудата му. Без да откъсва очи от него, тя посегна към най-горното копче на нощницата с треперещи пръсти. Кеш се отпусна на коляно върху матрака и той подаде под тежестта му. Дългият му пръст проследи извивката на стъпалото й, Продължи по вътрешната страна на прасеца, мина зад коляното и бавно се качи към мекото бедро. Когато кракът ти се изпъна нетърпеливо, той нежно се усмихна. Точно така, малката ми. Покажи ми, че ме желаеш, шептеше той. Направи ми място между тези прекрасни бедра. Дългите крака на Марая се разтвориха. Той следваше всяко движение с потъмнели от желание очи. Бавно коленичи между бедрата й, усетил същото напрежение у нея което бе обхванало собственото му тяло и което го караше да плъмти. За момент Кеш остана неподвижен, не можеше да помръдне, вцепенен от красотата на тялото и от доверието, което му имаше. Бавно и нежно ръцете му се плъзнаха под нощницата, изтеглиха я през раменете, освободиха ръцете и се спряха на китките, когато забеляза приканващите штръкнали зърна. Марая издаде някакъв шепот, който прерасна в тих вик, когато устните му се спряха на едното зърно, за да усилят удоволствието й, когато тя се изви към него, нощницата задържа ръцете й в плен. Дори не забеляза, защото Кеш галеше бедрата й и я подготвяше за предстоящото удоволствие. Когато я е докосна, въпреки че бе съвсем нежно, тя потръпна и извика. Мислих си, каза Кеш, а гласът му бе дълбок, но бавен, че нещо толкова меко като теб не би трябвало да търпи груби ръце като моите. Намарая и се искаше да му признае колко много обича ръцете му, но така и не успя. Езикът му се спрял на пъпа й и отне даха й. От тази неочаквана ласка по тялото й премина сякаш електрически заряд. «Трябва да те докосва някой жарък и нежен като теб», говореше Кеш. Опита кожата по корема на Марая с език и се усмихна на ответа й. Езикът му бавно се прокрадваше надолу тъй като е прекалено късно да излизаш, за да си намериш някой истински господин за любовник, май ще трябва да се примириш с този, който ти е под ръка. Марая не успяваше да разбере за какво говори Кеш. За нея той бе съвършеният любовник. Опитваше се да му го каже, когато усети огненото докосване на езика му. Интимната целувка е шокира. Опита се да се помести, но той задържа краката й, а китките й бяха хванати от нощницата. Кеш! Не бива! Аз. Шешеше те. Успокоя той. Винаги съм се чудил какъв ли е женският вкус. Просто никога не ме е било достатъчно грижа, за да пробвам. Сега вече знам. Желаете захарче. А ти си истинско захарче. В гласа му се прокрадваше същата жажда, която бе усетила по устните му, същата страст и нетърпение. Думите на Марая се претопиха в първично удоволствие, докато мъжът я любеше с уста. Дълго не можа да отрони и звук, но накрая се отдаде на кеш и леко се изви, за да почувства по-пълноценно завладелия я огън. Когато най-сетне кеш вдигна глава, Марая трепереше и викаше името му, оставена на самия ръб на освобождението. Той усещаше, че и най-лекият допир ще й даде това, за което купнееше. Знаеше, че трябва да я освободи от чувствения затвор, но се отдръпна, за да се наслади на гласа й, на зовящата му сила, на накъсаното й дишане – забързано като неговото. Най-сетне се наведе отново и потърси сатененият възел на удоволствието, за да го докосне с върха на езика си. С дрезгав вик Марая бе обладана от екстаз и потръпна от удоволствие. Кеша я задържа и се усмихна въпреки тръпките, които я разтърсваха. Галеше я нежно и изчакваше омаята да премине. След това нежно сви краката й и ги качи на кръста си, така че да се отвори за него. Много внимателно и бавно навлезе в нея. Когато вдигна поглед, забеляза, че тя го гледа как се слива с нея. Усети разтърсващата тръпка на удоволствие, която отново я завладяваше. Усети новия прилив на екстаз да изпълва тялото й. Радостта, че дълбокото им сливане за нея е не по-малко удовлетворяващо, отколкото за него, го подмами с такава сила, че той вече не знаеше къде е началото и къде е краят. Къде започва единението? И къде е раздялата, докато не усети как собственото му освобождение започва да пулсира. И в един миг чудрезгавият глас на Марая да признава любовта, която изпитваше към него. 13 глава Целуни ме за с Богом, мила. Докато усетиш, че ме няма, аз ще съм се върнал. Марая бе чувала тези прощални думи от Кеш неведнъж през изминалите пет месеца, откакто живееше в Рокинг М включително и онзи път, когато призна любовта си. Сбогуванията на Кеш се сливаха с дните й, появяваха се в сънищата й, бяха част от раздяла и завръщане, които сякаш нямаха край. Въпреки, че Кеш вече не преподаваше в университета, консултантската му работа не му позволяваше да прекара повече от две седмици във фермата. Много често се случваше да прекара само няколко отделни дни, а след това да я остави самотна седмици наред. Всеки път Марая се надяваше да я покани в Болдър, но той така и не го стори. Нито пък и каза, че я обича. Трябва да ме обича. Едва ли един мъж може да люби жена, както Кеш ме люби, без да я обича поне малко. Карла и Люк предполагат, че той ме обича. Както и всички останали във фермата. Той просто не може да каже думите. А и това не е чак толкова важно. Постъпва като влюбен мъж, а това е най-важното. А дали наистина е така? Марая не изпитваше съмнение към собствените си чувства. Не бе и очаквала да обикне някой със силата на чувствата, които изпитваше към кеш. Безрезервно, без задръжки, без да крие уязвимостта си. И то единствено защото Кеш бе толкова радостен всеки път, когато я виждаше при завръщането си във фермата. Няма го само от четири дни този път, а ми се обажда всяка вечер и говорим часове наред, при това за нищо важно. Смеем се и на никой от двамата не му се иска да затвори. Обичаме. Просто не го изрича с думи. Всичко ще бъде наред. Ако не искаше деца, щеше да използва нещо. Или да попита дали аз пия хапчета. Но дори не е споменавал този въпрос. Емоционалната несигурност, измъчваща Марая от толкова седмици, извика сълзи в очите й. Бяха минали 4 месеца от последния й цикъл. Скоро нямаше да успява да крие живота, който растеше в нея, като оставя панталоните разкопчани и пуска ризите отгоре. Кеш бе забелязал на лелите си извивки на тялото, но така и не се досещаше за причината. Вместо това се шегуваше с нея за удоволствието да похапваш домашно приготвена храна. Той обича децата и децата го обичат. От него ще стане прекрасен баща. Всичко ще бъде наред. Марая се опитваше да запази самообладание и несъзнателно притисна едната си ръка, точно по талията, докато стоеше на малката веранда на старата къща и се вглеждаше между боровете към пътя, виещ се през пасището. Само преди Мики се стори, че вижда облак прах, както се случваше, когато Кеш се прибираше с джипа по прашния път, за да бъде отново с нея. Този път ще му кажеш ли? Марая се стресна и обърна гръб на пътя. Невада Блекторн бе на няколко крачки и я наблюдаваше с проницателните си зелени очи. Какво? На кого? Попита тя притеснено. «Да кажеш на Кеш, че по някое време пролета ще става баща!» Нева да изруга тихо. Забелязал оплашения поглед на Марая. «По дяволите, Жено, ти си поне в четвърти месец. Би трябвало да ходиш на лекар. Трябва да пиеш специални витамини. Май нямаш достатъчно акъл и не го разбираш. Но аз имам. Ти виждала ли си дете?» Прекалено слабо, за да изплаче. «Бебетата не могат да контролират живота си», Продължаваше неумолимо той. Те се раждат в свят, който е по-скоро жесток и използват каквото им се дава, докато умрат или пораснат. В повечето случаи умират. Марая гледаше Невада, прекалено шокирана, за да отговори. Думите му бяха напълно откровени, а той бе забелязал всички издайнически знаци на бременността й. Виждам, че си решила да родиш детето, продължи той. Иначе щеше да направиш нещо по въпроса още преди месеци. Жена, която има смелост да изкара цялата бременност, би трябвало да намери и смелост да каже на мъжа. Опитах. Марая замахна безпомощно с ръка. Не успявам да намеря нито подходящия момент, нито подходящите думи. Защото Кеш никога не ми е казвал, че ме обича. Само, че това не можеше да го признае на Невада. Дори самата тя не обичаше да мисли по този въпрос. Вие двамата ходите да търсите злато поне два пъти в месеца. А така и не се е намерило достатъчно време, за да кажеш Аз съм бременна. Невада и тихо последните думи. Ако нямаш смелост да кажеш на Кеш този път, ще те заведа в Кортес, след като той си тръгне. Доктор Чейка не е добър човек. Той ще ти обясни от какво се нуждае бебето, а аз ще наблюдавам дали пиеш това, което ти е предписал. Марая погледна Невада и разбра, че той говори напълно сериозно. Беше честен и непреклонен. След като беше казал, че ще й помогне, щеше да й помогне. Това е. Ти си добър човек. Каза тихо тя и докосна брадата му с върховете на пръстите си. Благодаря ти. Ще ми благодариш, като кажеш на Кеш. Въпреки остротата в гласа му, той пое ръката на Марая и я стисна за кораж. Имаш около 20 секунди да намислиш какво да кажеш. Как така? Той е тук. Марая се извърна към пътя. Щом видя очукания джип на кеш да завива в прашния двор пред старата къща, лицето й се озари. Изтича към джипа и щом кеш слезе, се хвърли на врата му. Мъжът я повдигна, притисна я до себе си и погледна невада на трамото на Марая. Другият мъж отвърна на хладния поглед, а след малко се обърна и се отдалечи. Какво искаше Невада? Попита Кеш. Марая се стегна. Гласът на Кеш бе прозвучал грубо като този на Невада. Той просто питаше кога ще се върнеш. Отвърна задъхано тя. И двамата знаеха, че лъже. Кеш стисна устни от изненада и очудване, а сърцето му бе прорязано от болка. Кой знае защо не бе очаквал Марая да го излъже? Не и него. Не и заради друг мъж. Вцепеняващ студ се събра в гърдите на Кеш, когато осъзна колко опасно бе да се поддава толкова много на очарованието на Марая. Нева да искаше и още нещо. Добави бързо тя, защото и стана неприятно, че го е излагала. Не мога да ти кажа какво. Все още не. Преди да си тръгнеш, ще ти кажа. Обещавам. Но сега искам само да ме прегръщаш, Кеш. Моля те, прегърни ме. Толкова ми липсваше. Кеш затвори очи и я прегърна, усети приканващата й топлина, която стопи леда, натрупал се от лъжата и сподави хладната сянка на спомена предшественик ни предателството, от което толкова се страхуваше, но въпреки това очакваше. «Липсвах ли ти?» – попита Марая. «Поне малко». Несигурността в гласа и отново разбуни чувствата на Кеш. «Ти винаги ми липсваш. Знаеш го много добре». «Просто?» – много ми се искаше да го чуя. Кеш се отдръпна от Марая, за да погледне тревожните златни очи забеляза, че нещо е тързае и сърцето му се сви, въпреки, че се опитваше да не изпитва нищо. Какво има Марая? Какво не е наред? Тя поклати глава, поеси дълбоко дъх и се усмихна на мъжа, когато обичаше. Когато ме прегръщаш, всичко е наред. Ела с мен в голямата къща. Нека да те гледам и да ти се радвам, докато приготвям вечерята. Изражението му се смени и тя забеляза ленивата чувственост, която изпъна нервите й. Мъжът се усмихна, наведе глава и пое устните й в целувка, която остави и двамата без дъх. Предпочитам да ми се радваш в старата къща, защото ще бъде по-спокойно. Каза Кеш и гризна устните й много нежно, изпълнен с едва сдържано желание. И аз, само че тогава няма да мога да приготвя вечерята и работниците ще вдигнат стачка. Той се разсмя, въпреки че познатата страст се надигаше. Пусна я. Обви кръста и с ръка и заотстъпва към голямата къща. Времето на равносметка и разплата щеше да настъпи много скоро. Очакването само щеше да намали удоволствието от компанията на Марая. «Не мога да поема отговорността за стачка в Рокинг М», каза той. «Нито пък аз!» Отвърна Марая и обви стегнатия кръст на Кеш с ръка. Постарах се да подготвя колкото можах още о деве, но Логан и Каролайн решиха, че не им се спи. Кеш я погледна въпросително. А къде са Даяна и Карла? Сутрин аз гледам децата, за да могат те двете да работят над предметите, които идват от каньона Септембър. И шест дни в седмицата готвиш за цялата пасмина. Обичам да готвя. А три вечери в седмицата Даяна се опитва да те превърне в археолог. Тя е страхотна учителка. И все още ходиш на курсовете по приложение на геологията. И по технически справки. Марая Кимна. Освен това си намерих и работа, заяви гордо тя. Областният музей искат да подготвя книга с цветни иллюстрации, посветена на района. Всяка част от книгата била предоставена на специалисти, но след това преценили, че не е достатъчно да знаеш много, за да се напише книга и тя да е интересна и достъпна за четене. Кеш Кисело се усмихна. Въпреки, че работата му изискваше да пише доклади за обиколките си, той много добре познаваше недостатъка, за който спомена Марая. Истината бе, че напоследък пишеше всички доклади и отчети в Рокин Кем. Не само, че така имаше възможност да прекарва повече време с Марая, но и сам бе открил умението и с прости думи да предаде непонятните научни факти. Тък му той даде идеята да се запише в курсовете, след като очевидно се справеше добре. И така, продължи Марая. Превеждам частите по геология и археология на разбираем английски. Ако одобрят работата ми, ще мога да направя цяла книга. Кеш спря. Олови лицето на Марая между дланите си, целуна я силно и се усмихна. Поздравявам те, скъпа. Кога разбра? Тази сутрин. Исках да ти се обадя, но ти вече беше тръгнал. Пътят е толкова дълъг. А и през зимата. Гласът ти пресекна. И двамата знаеха, че да караш до фермата от Болдер е трудна работа, дори когато времето е хубаво, но когато бурите превърнеха части от непавирания път в лепкава каша. Дори джипът на кеш трудно минаваше. Трудностите, свързани с пътуването до фермата, не бяха въпрос, който Кеш искаше да повдига. Ако Марая не бе сестра на Люк, той щеше да я покани да остане при него в Булдър още преди месеци. Но това бе невъзможно. Едно беше да тръгне с нея да търси злато или да си откраднат няколко часа насаме в старата къща преди и двамата да заспят всеки в своето легло и под отделен покрив. Съвсем друго бе да живеят заедно, без да са женени, още повече, че ставаше въпрос за малката сестра на най-добрия му приятел. Очевидното решение бе брак, но това също бе невъзможно. Дори Кеш да започнеше да вярва напълно на Марая, ако изобщо това се случеше, не би я помолил да сподели бъдеще без деца с него. Въпреки всичко това в главата му непрекъснато се въртеше мисълта за брак. Може пък Марая да няма нищо против. Може да се научи да е като мен, да приема нещата, които няма как да се променят, и да се радва на Логан и Каролейн. Може би, а може би не. Как да поискам от нея да се откаже от толкова много? Колкото и да си мисли, че ме обича, тя ще иска свои деца. Виждам го всеки път, когато погледне Логан, а след това обърне поглед към мен, скупнеш, който няма нищо общо с секса. Тя иска дете от мен. Сигурен съм, както съм сигурен, че не мога да й го дам. Господи, но не мога и да я оставя. Какъв съм глупак. Знам, че е така. Въпреки това, не мога да спра да я желая. Отговор на мъчителния проблем нямаше, мислите му кръжаха около едно и също непрекъснато. А решение така и не се появяваше. Колкото и пъти да мислеше за бъдещето им с Марая, все не можеше да намери приемливо решение. Затова се държеше така, както винаги, след като разбра какво означава да си стерилен. Изтласка мислите за бъдещето от ума си и се съсредоточи над настоящето. Хайде, каза той и целуна Марая по челото. Аз ще обеля картофите, а ти ще ми разкажеш за новата си работа. Дори и да бе забелязал, несигурната й усмивка, той не спомена нищо, както и тя не спомена, че той бе стиснал ръката и толкова силно, сякаш се страхуваше да не избяга. Неподвижен, зареян в собствените си мисли, Кеш влезе в кадифената тъмнина на старата къща точно преди зазоряване. Марая не го очакваше. Бяха решили да прекарат деня във фермата и да не тръгват за Блек Спрингс до следващата сутрин. Само че Кеш не намери сили да стои далече от нея. Беше се събудил преди часове, бореше се със себе си и най-сетне загуби. Едва устоя да не влезе в спалнята на Марая и да не я събуди като се слее с тялото й. Опита се да отблъсне желанието, което не го напускаше дори и след като е била негова, но въпреки това влезе в къщата и седна в някогашната работна стая на Даяна, сега вече постепенно превърната в кабинет на Марая, където тя държеше непрекъснато нарастващата си колекция от книги. Дори не си направи труд да включи лампата. Издърпа един от твърдите столове, премести го от масата и се опита да влее разум в ума и тялото си. Тялото му не обърна никакво внимание. В ума му непрекъснато изплуваха картини от нощта в бараката горе в планината, където Марая го бе възбуждала, докато тялото му и се подчинеше напълно. Дразнеше го, че от него се вдигала пара в хладните утрини. Той също я е дразнеше. Но по различен начин я караше да вика от желание и задоволство. Мисълта да чуе отново тези викове разпали огън в тялото му. Толкова горещ, че той не успя да го обоздае. Вратата на спалнята се отвори и тихите леки стъпки на Марая през хола подхраниха пламъците у него и той не успя да помръдне. Тя запали лампата в хола и в работната стая плъзна триъгълник светлина до краката му. «Кеш! Извинявай, мила!» Не исках да те будя. Силуетът на младата жена се очерта на вратата. Дългата бархетна нощница се диплеше като черна вода. Тук съм. Защо седиш на тъмно? Гледам луната. Мисля. Дрезгавият му дълбок глас накара сърцето и да забие по-бързо. Мина през тъмната стая и застана пред него. За какво мислиш? Попита тихо тя. За теб. Едрите му ръце стиснаха китките й. Тя прошепна името му, когато я привлече в скута си. Целуна я дълбоко и я намести така, че да седне срещу него. Вълните на желанието му я обляха и оставиха единствено усещането за вкуса и топлината на мъжа, когато обичаше. Щом ръцете му стигнаха до гърдите и, и ги подразниха, тя възкликна от желание и удоволствие. Когато разкопча нощницата, за да им е по-лесно, той проследи с език лунните лъчи, спуснали се по кожата й, докато тя не застена. Скоро нощницата бе разкопчана, а той бе гол до кръста с разкопчани дънки. Ръцете й се движеха по доказателството за страстта му и го накараха да се напрегне от желание. Ако не спреш, никога няма да успеем да стигнем до леглото. Каза с дрезга в глас Кеш. Толкова ми е приятно да те докосвам. Всеки път става все по-хубаво. Ти си като Блек Спрингс, от теб непрекъснато извира топлина. Смехът му прозвуча почти грубо. Само откакто те познавам. Без предупреждение повдигна от скута си: Кеш, мила, ако не се преместя сега, после изобщо няма да мога да помръдна. Толкова много те желая. Въпреки казаното, той не помръдна. Когато ръцете на Марая посегнаха към дънките, за да ги свалят и да не им пречат, той не се възпротиви. Не можеше. Едва успяваше да диша, защото желанието му пулсираше с болезнена сила. Когато тя го докосна, Дъхът му излезе като стон, откъснал се сякаш от душата му. Очите на Марая се разшириха в очакване на първичното удоволствие. Докосна Кеш с върховете на пръстите си. Той затвори очи и се предаде на топлите й ръце. Когато след малко ласката спря, той издаде стон на недоволство. Чу някакво шумолене, когато нощницата й се смъкна на пода и потръпна. Отвори очи и забеляза, че тя е застанала гола пред него. Хората могат ли да се любят на стол? Попита тихо тя. Преди още да е довършила думите си, ръцете му бяха от вътрешната страна на бедрата й, разтваряха ги за да открият изворът на горещото и желание. Тя потръпна и се разтопи от удоволствие. Коленете й омекнаха, олюля се и го стисна за рамото. Кеш? Прошепна тя. Можем ли? Седни на скута ми и ще открием, каза той, привлече я по-близо. После още по-близо, докато влажната и топлина обгърна твърдата му плът. Всеки път по-хубаво. Дрезгавият шепот на Кеш бе замарая като огнено издишване. Обгърна врата му с ръце. Някъде дълбоко в нея се надигна жарък пламък. Тя помръдна, за да го намери отново. Пламъкът потрепна. Точно така, подтикна я Кеш с чувствено движение. О, да! Точно така, мила! Точно така! Тръпнеща огнена бавно и дълбоко тя взимаше и отдаваше колкото можеше, за да подхранва пламъка. Когато този танц вече не бе достатъчен, Кеш стисна бедрата й и ускори тласъците. Усмивката й премина в вопъл на удоволствие. Той я наблюдаваше, желаеше я, дишаше тежко, докато контролът най-сетне му се изплъзна и той се изля в нейната мекота. Марая не смееше да помръдне, обзета от своето удоволствие, което се разпространяваше като златен пулс из цялото и тяло и нежно прогаряше душата й. В следващия миг на екстаз тя извика Кеш, признамо любовта си и истината за бебето им, което растеше в нея. За момент Кеш не можа да повярва на чутото. «Какво? Бременна съм, любими!» – прошепна тя и се наведе, за да го целуне отново. В този момент Кеш повярва, че чува истината, изречена от устни, все още подпухнали от целувките му. Беше си мислил, че е подготвен, че предателството на никоя жена не би го научило на нещо ново. Оказа се, че е грешал. Седеше без да помръдва, объркан от болката, каквато никога не бе познавал. Болката, последвана от ярост, мощна като страста и болката. «Ти си бременна?» – повтори недоумяващо той. Успяваше да владее гласа си, но не и внезапно избоялия гняв и напрежението, което се предаде, и на жената, все още свързана с него. Да, Марая се опита да се усмихне, не успя усетила как силните пръсти на Кеш се впиват в бедрата й. Ти не искаше ли? Никога не си се опитвал да ме предпазиш. А и знам, че харесваш децата и си мислех. Гласът ти заглъхна до шепот. Тя преглътна, но гърлото й остана сухо. На лунната светлина Кеш бе като изваян от камък. Никога не съм те пазил, отвърна той. Както и не съм се опитвал да превърна ловото в злато. Чу собствените си думи, сякаш от разстояние, като ехо, останало от времето, когато предателството все още не бе обхванало цялата му душа, за да замрази всичко. Нищо не разбирам, прошепна Марая. Естествено, че не разбираш. С удивителна сила, Кеш повдигна Марая от скута си, изрита купа дрехи и застана неподвижен, загледан през нея, сякаш я нямаше. Стори се, че е впримчена в някакъв кошмар, че не може да помръдне, да проговори, дори да заплаче. Беше си представила най-различни реакции, когато му каже за бременността си, дори гняв, но не и подобно отдръпване. «Кеш!» – прошепна тя. Той не отговори. В нажежената тишина мъжът гледаше измамното изражение на уязвимост на жената, втренчена в него. Луната подчертаваше и елегантността и нежността й. Нежна е колкото гърмяща змия и много по-опасна. Тя е невероятен ловец. Никой няма да повярва, че аз не съм бащата на детето й. Мога да отида в същата лаборатория и ще получа същия резултат, както преди години, когато Линда ми съобщи, че е бременна. Имах шанс да стана баща, но нищо не се получи. Само, че Кеш нямаше желание втори път да вярва на подобно нещо. Беше желал да е истина толкова отчаяно, че бе загърбил всяка друга възможност. Люк също щеше да повярва. Вместо да си каже, че любимата му дебеланка е лъшкиня, измамница и нимфоманка, той щеше да повярва, че е бременна с неговото дете. Ако Кеш откажеше да се ожени за нея, това щеше да предизвика разрив между него и Люк. Може би дори между него и Карла. След това нямаше да му остане нищо, нямаше да има нито едно място на този свят, което да нарече свой дом. Нямаше избор, освен да приеме лъжата, и да се ожени за лъшкинята. Страхотен капан, измислен само за глупаци. С изключение на едно, на една подробност, която нямаше как да се доискосори, колкото и добра да беше Марая. Имаше един единствен начин да се докаже, че тя лъже. Само, че щеше да отнеме време. Бебето трябваше да се роди, да се направи кръвен тест, резултатите да се сравнят с кръвта на кеш. След това идваше времето за истината. Кога го чакаш? Кеш не позна собствения си глас. Нямаше никакво чувство, това не бе въпрос, просто думи, с които изискваше информация. Нана на, не знам. Какво казва лекарят? Не съм ходила на лекар. Марая преплете пръсти и ги стисна, за да не се протегне към Кеш, да не го докосва, за да се увери кой е ледено студеният непознат, застанал гол в тъмното пред нея. Точно това беше, което Невада ме караше да направя. Каза, че щял да ме заведе при доктор Чейкън, ако не ти кажа. «Значи, ето, кой е бащата на копелето?» Трябваше да се сетя. «Господи, как е възможно да съм бил такъв глупак?» В този момент Кеш усети, че повече не може да разчита на самообладанието си. Твърде много неща му напомняха за миналото. Беше влизал в този капан. Веднъж вече бе налапал същата примамка. «Така да бъде!» Марая наблюдаваше Кеш как се облича. Въпреки че той не каза нищо повече, изражението му и резките движения, с които оправеше дрехите си, показваха, че е обяснял. Марая също започна да се облича, но пръстите й трепереха и тя просто наметна нощницата и я остави незакопчана. Когато най-сетне вдигна поглед, Кеш бе до входната врата и я наблюдаваше като някой непознат. Поздравления, скъпа! току-що си осигури име за бебето и издръжката до края на бременността. Какво? Ще се оженим. Нали точно това искаше? Да, но... Ще говорим по-късно, каза Кеш, прекъсвайки колебливите думи на Марая. Точно сега не ми се слушат приказките ти. Врата се хлопна и Марая остана сама. 14 глава. Всичко ще бъде наред. Той просто има нужда от време, за да привикне с мисълта. Сигурно държи на мен, не би ми предложил да се ожени, ако не държеше на мен, нали? Много мъже не се женят за бременните си приятелки. Всичко ще бъде наред. Безмълвно повтаряните думи се бяха врязали в ума на Марая през дългите часове, след като утрото настъпи и вече смисълът им се губеше. Непрекъснато си представяше лицето на Кеш, когато и каза, че си е осигурила име за бебето и издръжка по време на бременността. Когато се оженим, ще покажа на Кеш колко много го обичам. Сигурно ме обича и той. Не е нужно да се жени за мен, той сам така реши. Всичко ще бъде наред. Колкото повече Марая повтаряше тези думи, толкова по-неспокойна се чувстваше. И все пак същите тези думи на надежда бяха единственото, което потискаше отчаянието. Беше ужасена, по кожата и избиха капчици студена пот, когато усети липсата на Кеш. Той щеше да се ожени за нея, но не искаше детето, което носеше. Щеше да се ожени за нея, но не вярваше в любовта й. Щеше да се ожени за нея, но си мислеше, че тя иска само да осигури име на детето и пари по време на бременността си. Щеше да се ожени за нея, но бе уверен, че е паднал в най-стария капан на света. А как да му докажа, че греши? Нямам свои пари. Нито дом, нито работа, нито професия. Стремя се да постигна всички тези неща, но за момента ги нямам. Нямам нищо и не мога да му кажа. Ето, виждаш ли, нямам нужда от твоя апартамент, от храната ти, от парите. Имам нужда единствено от теб, от мъжа, когато обичам. Единственият мъж, когато съм обичала. Само, че по този начин не можеше да го докаже. Марая, будна ли си? За моменти се стори, че мъжкият глас е на кеш. Но щом се обърна към вратата, надеждата. Проблеснала по лицето и се ступи, щом разбра, че е Невада. Отиде до вратата, отвори я и се вгледа в светло-зелените очи, които не пропуснаха следите от тъга по лицето й. «Добре ли си?» попита Невада. Марая стисна зъби, за да не позволи на сълзите да рукнат. Ако кажеше на Невада какво е станало, нещата нямаше да се оправят. Кеш не понасише необичайното разбирателство между Невада и Марая. Не можеше да разкаже и на Люк, на собствения си брат, защото това означаваше да го накара да избира между сестра си и Кеш, мъжът, който му бе близък като брат. Подобен избор не трябваше да се прави. Не и заради нея, нито заради Кеш. Дължеше всичко на Люк, на брат си, който отвори сърцето си и дома си за нея след 15 годишна раздяла. Аз просто съм малко уморена. Марая се насили да се усмихне. Тогава забеляза малкия грижливо опакован вързоп в ръцете на мъжа и с удоволствие смени темата. Това какво е? За теб. Пристигна вчера, но така и не ми остана време да ти го донеса. Марая пое пакета. Погледна го любопитно. Нямаше нито марка, нито адрес, нито подател. Нищо, от което да се разбере кой го изпраща. Да, да, твое е, каза Невада, забелязал колебанието й. Какво има вътре? Картата на Лудия Джак. Значи са открили къде е мината. Невада присви очи. В гласа и го нямаше живото любопитство, само някакво отчаяние, което златните и очи не успяваха да прикрият. Не съм питал, а и те не ми казаха. Отвърна след малко Невада. Просто ми изпратиха пакета. Давам ти го във вида, в който го получих. Марая погледна пакета и го остави на близката маса. Благодаря ти. Няма ли да го отвориш? Ще изчакам. Кеш. Последно го видях в кухнята с Карла. Невада внимателно наблюдаваше Марая, усетил безпокойството й. Каза ли му за бебето? Марая потръпна при спомена. Да, казах му. Марая слезе от верандата и се отправи към голямата къща. Не можеше да чака нито минута повече. Може би Кеш вече бе осъзнал, че тя не е имала за цел да го впримчи. Може би вече е разбрал, че го обича. Всичко ще бъде наред. Марая се затича към къщата. Втурна се през задната врата, влетя в кухнята, но беше празно. С разтоптяно сърце надникна в хола. Кеш беше там, до Карла. Ръката му бе върху корема й и по лицето му бе изписано отчудване. «Мърда!» каза той и внезапно се усмихна. «Усещам как мърда!» Страхопочитанието в гласа на Кеш накара сърцето на Марая да се свия от облегчение. След като един мъж е толкова развълнуван от бременността на сестра си, значи може да приеме и бременността на приятелката си. Мърдали? Странен начин на изразяване. Размя се Карла. Това си е направо задно, Салто. Силен вой от детската стая на горния етаж разсея Карла. Логан май загуби търпение. Здрасти, Марая. Кафето е още горещо. Благодаря. Отвърна разсеяно Марая. Приближи до кеш. Лицето й озарено от надежда и очакване. Хвана ръката му и я притисна до своя корем. Струва ми се, че и аз усетих нашето бебе да мърда. Но трябва да стоиш неподвижно, иначе няма. Думите й бяха прекъснати, когато той рязко си пое дъх и отдръпна ръка така, сякаш го бе близнал огън. Мисълта какво би било наистина да почувства движенията на собственото си дете му, причини такава болка, че можеше да изкрещи. Нищо не усещам отвърна грубо той. Просто въображението ми не е толкова добро като твоето. Завъртя се и стисна ръце, за да прикрие треперенето им. Когато заговори, гласът му бе толкова овладян, че тя трудно го позна. Утре заминавам, за да уредя нещата. След като се оженим, ти ще останеш тук. Марая забеляза, че той не влага никакви чувства и по гърба й плъзна ледена тръпка. Ами ти, през повечето време няма да съм тук очите й се напълниха със сълзи. Не можеше да ги спре, както не успяваше да се предпази от студа, вледеняваш душата й. Защо? Попита тя. Никога не си работил толкова много. Никога не съм имал жена и дете, за които да се грижа. Безизразният му глас изплющя като към шик. Тя преглътна, но гърлото й остана сухо и очите й горяха. Ако не искаш да се женим, каза тя с треперещ глас. Защо ми предложи? Кеш изрече нещо грубо, но Марая не се отказа. Дори гневът му бе по-добър от липсата на чувства, които използваше като оръжие срещу нея. Други мъже знаят, че ще имат деца, но не се женят, каза тя. Ти защо ще се жениш за мен? Не мога просто така да зарежа сестрата на най-добрия си приятел. Ти въртиш Карла на малкия си пръст. Всички ще решат, че съм истински гад, задето съм те зарязал бременна. Значи за това. Марая потръпна и усети как я обзема отчаяние. Карла и Люк са единственото семейство, което някога ще имам. Продължи жестоките си думи той. Това не е истина. Отвърна тихо тя. Имаш мен? Ще имаме и бебето. Втурна се към Кеш и го прегърна. Задържа го до себе си с всички сили. Все едно, че притискаше скала. Той не трепна. Стоеше неподвижен и безразличен, Единствено стисна длани, когато мекото и тяло се притисна до него. Ще бъдем семейство, каза тя. Устните й се притискаха до бузата, до врата и челюста му в отчаяни целувки, които разкриваха много повече, отколкото думите биха разкрили за копнежа, самотата, любовта и желанието. Поне ни дай шанс, кеш. Беше ти приятно с мен преди какво се промени. Докато говореше, ръцете й галеха гърба му, раменете косата, копчетата на ризата, а след това устните и жадно се спряха до неговите. Когато усети трепета му, възкликна сподавено и по три буза в гърдите му. Харесваха ти целувките ми, ръцете ми, тялото ми, любовта ми, говореше тя и се докосваше бавно до него, обзета от удоволствие. Отново може да бъде така. Кеш се премести с тряскаща сила, отблъсна я на разстояние и я задържа далече. Обзе го черна ярост, докато слушаше как жената, на която бе вярвал толкова много описва най-съкровената му мечта, най-истинската му жажда, използвайки собствената му уязвимост като оръжие. «Ще те издържам», каза той през тиснати зъби. «Ще дам името си на копелето ти, но проклет да съм, ако приема подаянията на друг мъж в леглото си». Ужасът от казаното накара Марая да пребледнее като платно. «Какви ги говориш?» прошепна стреснато тя. Това бебе е твое. Би трябвало да го знаеш. Бях девствена. Ти си единственият мъж, когато съм обичала. Остата на Кеш се сви в тънка линия, а очите му проблеснаха студено. Страхотно представление, чак до сълзичките по дългите черни мигли. Само, че има една малка подробност от грижливо изпипаният и сценарий на наранена невинност. Стерилен съм. Марая поклати недоверчиво глава не можеше да повярва на чутото. Кеш продължаваше да говори и да излага горчивата истина. Когато бях на 16, каза Кеш, Карла се разболя от заошка. Аз също се заразих. Тя се оправи. И аз? До някъде. Затова никога не съм те пазил. Не можеш да забременееш от мен, но аз съм бременна от теб. Получаваш това, което искаш само наполовина. Усмивката му я смрази. Примири се с половината сладорано. Аз и толкова няма да имам. Чуй ме, каза напрегнато Марая. Пет пари не давам от какво си бил болен, нито пък какво са ти казали лекарите. Сбъркали са. Кеш, трябва да ми повярваш. Обичам те. Никога не съм спала с друг мъж. Това дете е твое. За момент пръстите на мъжа се впиха в раменете й. Пусна я бързо, след това отстъпи, защото не бе сигурен, че ще успее повече да я докосва. Ти си направо невероятна натъпка ръце в задните джобове на дънките. Честна дума. Невероятна. За пръв път в живота си съм благодарен на Линда. Ако тя не бе същата лъжкиня като теб, вече щях да съм паднал на колене и да те моля за прошка. Само, че тя добре ме научи. Тя заби ножа и го завъртя в раната за по-добър ефект. Аз, Кеш продължи да говори, без да й обръща внимание. Това, че си била девствена, съвсем не означава, че си ми останала вярна след това заяви той. И Линда беше девствена. Казваше ми, че ме обича, а после ми съобщи, че е бременна. Да ти звучи познато. Прецени ужаса в очите на Марая с неприкрита студенина. И аз реших, че ще ти бъде познато. Работата е там, че и повярвах. Толкова много ми се искаше да повярвам, че съм извадил късмет, че тя наистина е бременна от мен. Бяхме женени от пет месеца, когато тя заяви, че ме напуска. По всичко личеше, че гаджето й, с когото ту се бяха събирали, ту се разделяли. Най-сетне бе решил да я прибере. Марая сплете пръсти, за да спре ръцете си да треперят. «Ти си я е обичал», – прошепна Марая. Бях влюбен в мисълта, че е бременна от мен. Бях убеден, че носи моето дете и казах, че няма да й дам развод преди раждането. Тогава можеше да си тръгне, но без детето. То щеше ще да остане при мен. И така тя роди. След това направихме кръвен тест. Оказа се, че не съм имал никакъв късмет. Де такъв късмет? Бебето не беше мое. Край на разказа. Кеш издаде някакво подобие на груб смях. Искаш ли сега да ти разкажа смешното? Никога не съм вярвал, че Линда ме обича, но бях започнал да вярвам, че ти ме обичаш. Успя да ме впринчиш, както Линда никога не можа. Внезапно погледна Марая, вгледа се внимателно в нея – а тя забеляза дълбочината на чисто мъжкия му гняв. Да не си ме докоснала отново. Няма да ти харесат последствията. Марая затвори очи и се олюля, защото не можеше да понесе изражението в очите на Кеш. Студенината му бе толкова ужасна, колкото и болката й. Усети, че няма да може да изтърпи повече. Обърна се и избяга от къщата. От хладния въздух навън и се догади. Забави крачка. Въпреки че трепереше и се отправи към старата къща, боровете наоколо също трепереха под милувките на студения вятър. Когато затвори вратата, тя издаде приглушен вопъл и се олюля, сви ръце се пред себе си, за да се запази от студа, който бе попарил надеждите й. Бавно се отпусна на колене и се приска да заплаче, но очите й останаха сухи. Всичко ще бъде наред. Трябва да се оправи. Все някак ще го накарам да ми повярва. Де такъв късмет, както казваше Кеш. Но това е истина, Кеш. Мечтата ти се сбъдна, а ти не искаш да повярваш. И в любовта ми не вярваш. И на мен. А аз не мога да направя нищо. Абсолютно нищо. Марая се улюля отново и се подпря на масата до вратата. Под пръстите й се плъзна малък пакет. Тя го улови преди да падне долу. Де такъв късмет. Не можеше да повярва, че е останала някаква надежда, когато скъса опаковката и разтвори картата на Лудия Джак. Имаше и обяснително писмо и копие на самата карта. На копието нямаше празни места, нито петна от стоенето, нито замазани участъци, нищо, освен паежина от пресечени линии, които и разкриха, че двамата с кеш са търсили в погрешна част на Peak. А ще ми повярваш ли, че те обичам, ако ти дам мината на Лудия Джак? Това ще бъде ли достатъчно доказателство, че не си търся някой, който да ме издържа, както е било при ти и съпругата ти? Ще ми повярваш ли, ако...» С разтреперани ръце Марая сгъна копието и го натъпка в джоба на дънките. Тихо и бързо тя отиде в работната стая и се преоблече в дрехи, подходящи за преходи. Когато бе готова за тръгване, извади бележник и започна бързо да пише «Нямам нищо ценно, което да ти дам». Нито пък мога да измисля как да те накарам да ми повярваш. Начинът е само един мината на лудия Джак. Сега вече е твоя. Подарявам ти я. Цялата. Ще я намеря и ще напълня ръцете ти с злато. Тогава ще трябва да ми повярваш, че те обичам. А когато ми повярваш, ще разбереш, че бебето е твое. Де такъв късмет. 15-та глава. Мисълта за отчаяното оплашено лице на Марая не оставяше кеш на мира докато се трудеше без прекъсване над мотора на джипа. Колкото и да си повтаряше, че е съвършена лъшкиня, образът на изуменото й лице го опровергаваше и го караше да мисли, вместо да се отдаде на болката и яроста. Разумът подсказваше на Кеш, че колкото и добра актриса да е Марая, тя не можеше да накара кожата си да пребледнее. Не притежаваше способността да накара черните си зеници да се разширят толкова, че златната окраска на очите да изчезне наистина не би могла. Но всичко това се бе случило. Тя бе пребледняла като мъртвец, а потъмнелите й очи се взираха в него така, сякаш очакваше да съсипе света и по същия начин, по който тя бе съсипала неговия. С груба рогътня Кеш затръщна предния капак на джипа и се отправи към старата къща. В в който отвори входната врата, усети, че къщата е празна. Усети го веднага. «Марая!» Никой не отговори обзет от тревога прекоси хола. Навсякъде по пода беше пръсната амбалажни хартии. На масата близо до вратата имаше някаква бележка. Има и май старата карта на лудия Джак. Кеш прочете бързо бележката, а след това още веднъж. Нямаше грешка. В пакета е било сложено копие на картата, чисто копие, което по всяка вероятност показваше пътя към мината на лудия Джак. Той вдигна поглед към прозореца и прецени времето. Ниски уловно сиви облаци се събираха в небето. Марая не би рискувала заради едните пари. Ще разчита на подкрепата на Люк, дори ако аз откажа. Кеш отхвърли тази мисъл. Марая много внимаваше да не взима от Люк нищо, което не е заслужила сама, или като помага на Карла Логан, или като шета из къщата. Това бе едно от нещата, заради които Кеши се възхищаваше, едно от нещата, с които тя успя да пробие защитната му стена. Когато се обръщаше към вратата, зърна още една бележка, изпаднала на пода. Вдигна я, прочете я и му се стори, че някой го разкъсва. Не може да е истина. Просто не е възможно. Кеш хукна към работната стая и отвори шкафа, където Марая прибираше дрехите за преходите им. Беше празен. Малката глупачка се е юрнала да търси мината на лудия Джак. Кеш погледна часовника. Бяха изминали три часа, откакто тя се опита да го прелъсти, а предателското му тяло се отзова на ласките и с такава сила, сякаш лъжите и ги бяха свързали по невидим начин. Бяха изминали три часа, откакто и каза, че е стерилен. Три часа, откакто тя го погледна с ужас и се опита да го убеди, че бебето е негово. Три часа, откакто видя изражението му и избяга. Три часа, карта с обозначено на нея съкровище и високопланинска буря, която бързо слизаше. Кеш изруга, приглушено, и започна да отваря чекмеджета и да вади необходимото за студено време все неща, които не бе използвал от миналата година. След като се преоблече, започна да тъпче допълнителни дрехи в раницата. След това се сети за мобилните телефони в Рокинг Кем. Когато Марая и Кеш не ходеха да търсят злато, един от телефоните оставаше в бокса на старата къща. Телефонът не бе на плота. Кеш хукна към джипа, отвори жабката и извади своя мобилен телефон. Набра номера и се помоли на ум Марая да не е влязла в някой от каньоните, където бе прекалено стръмно и нямаше обхват. Мобилните телефони работеха по-добре от късовълновото радио, но нямаха достатъчно покритие. Техниката на 20 век си имаше някои недостатъци. Неравният терен на Рокинг М бе открил някой от тях. Звъненето спря. Никой не се обади. Марая, аз съм Кеш. Долови необичаен шум, предизвикан от вятъра и простора, но глас не се чу. Марая, връщай се веднага. Последва дълго мълчание, преди да долети отговора ти. Няма. Това е моето доказателство. Когато го намеря, ще разбереш, че те обичам. И тогава, може би, само може би, ще. Кеш се напрегна да чуе думите, но те така и не долетяха. Марая, чуй ме! Не искам проклетата мина. Връщай се веднага във фермата, преди да е започнало да вали сняг. Вече е валя. После го обърна на дъжд, а сега е нещо като лапавица. Като изключим вятъра, не е много студено. Марая трепереше. Усети го в паузата между думите, чуй промяната в гласа и, докато се опитваше да се овладее. Марая, студено ти е, Тръгва и обратно. Няма. Мината е тук. Трябва да я намеря. Когато я намеря, ще ти докажа, че си имал късмет. Животът е лотария, а ти си най-щастливият мъж на земята. Ще намеря тази мина, Кеш. Тогава трябва да ми повярваш. И всичко ще бъде наред. Всичко ще бъде. Телефонът заглъхна. Кеш бързо набра отново, без да обръща внимание на страха, който го пронизваше. Не може да бъде. Марая не отговори след 10 сигнала той натъпка телефона в джоба на якето, дръпна ципа и хукна към конюшнята. Де такъв късмет. В стомаха му се събираше някакво ледено усещане и разпръсваше яроста. Обзела го от мига, в който Марая му призна, че е бременна. След три часа високо горе, в планините, щеше да е нетърпимо студено. Марая нямаше и подходяща зимна екипировка. Нямаше и опит при зимни условия и не бе наясно колко коварно може да бъде измръзването, как отнема на човек способността да разсъждава. Тялото не може да се ориентира и човек става беззащитен. Три часа. Прекалено много време оставаше на студа, за да покори уязвимото тяло на Марая. Много по-уязвимо от обикновено. Тя бе бременна. Де такъв късмет. О, Боже, ами ако греша, Кеш се опита да не мисли, докато слагаше юзди на двата коня. Поведе единия, скочи на гърба на другия и препусна през двора. Следите, оставени от Марая, се виждаха ясно по влажната почва. Без да намалява, Кеш следваше следите й и се стараеше да мисли единствено за предстоящата задача. След половин час спря, прехвърли седлото на свободния кон и отново поев галоп, повел за юздата другия. Въпреки, че от тъмните облаци, Тласкани от вятъра, валеше само от време на време, земята блестеше от замръзващата влага. На следобедните сенки локвите бяха започнали да образуват ледена кора. Дъхът на конете излизаше на бели облаци, разкъсвани от нападащия вятър. Като изключим вятъра, не е много студено. Думите на Марая звучаха в главата на Кеш. Опита се да не мисли колко е студено, колко бързо вятърът отнема топлината дори от неговото едро тяло. По-лош от студа бе дъждът. По-добре беше, ако вали. Ако станеше нещастен случай, снегът щеше да послужи като изолация и преграда на вятъра, но единственото спасение от дъжда бе сушината. Иначе вятърът изсмукваше топлината от тялото през влажните дрехи, а студът изпиваше силите на човек до последна капка, което никой не разбираше до последния момент. Хората си мислеха, че са спрели да треперят, защото телата им като с магическа пръчка са се стоплили. Марая погледна още веднъж картата, а след не премести поглед към покрития с тъмна лава склон от дясната й страна. Имаше купчина камъни, които приличаха на гущер, но никъде наблизо не се виждаше поразено от светкавица дърво. Свираме не и си каза, че е минал повече от век, откакто лудият Джак е чертал тази карта. През това време дървото може да е било повалено и от него да не е останала и следа. Марая внимателно поведе коня около гущера останалите знаци бяха ясни. Разтреперана от студения вятър, тя насочи коня надолу по хълма и непрекъснато се обръщаше, за да се увери, че камъните са точно зад гърба й. Конят нямаше търпение да се махне от открития хълм. То вървеше, то се плъзгаше по стръмния склон на клисурата. Вятърът отихна и почти веднага тя усети облегчение. С дълга въздишка пусна юздите и напъха ръце в огромните джобове на якето. Щом навлезе в клисурата, единственият път водеше надолу, точно като в картата на Лудия Джак. Пръстите й бяха така премръзнали, че почти не усещаше тежеста на мобилния телефон, забравен дълбоко в единия джоб. Ще броя до 100. Ако не видя гранит, излизам от клисурата и се отправям към Блек Спрингс. Едва ли е на повече от 20 минути път, точно за това възвишение. Там ще се стопля. Марая бе преброила до 83 когато видя, че клисурата извива надясно. Проходът бе прекалено малък и засипан с камъни, така че кон нямаше да успее да се промъкне. Страхуваше се да диша, не смееше да повярва. Слезе от коня и се задържа за седлото, докато измръзналото и тяло привикне да стои изправено. Препъваше се и падаше, ставаше отново, докато оглеждаше стръмната клисура. Когато видя гранита, реши, че това е преспасняк от лявата страна. Едва когато се приближи и разбра, че е скала, не е лед, която проблясва немощно в часовете на смрачаване. Скалните отломки, по които стъпваше, за да се добере до гранита, бяха човешко дело. Доказваха го и ръждясалите останки от лопата. Марая дишаше очистено и трепереше. Коленичи до малка дупка, изкопана от отдавна починал човек. Вътре проблесна жила кварц. Бе по-висока от нея, дебела, пресечена като река от чисто злато. Младата жена бавно посегна. Опипа златото с премръзналите си пръсти. Вече знаеше къде е. Сграбчи с две ръце парче скала, за да я използва като чук. Въпреки, че бе непохватна, се откъртиха парчета кварц. Чистото злато блестеше и намигаше, докато тя продължаваше да откъртва. Натъпка, колкото можа в огромните джобове и се изправи. Тежеста я повлече надолу. Много бавно Марая се изкачи нагоре до мястото, където бе оставила коня. Животното чакаше търпеливо, опашката насочена по посока на вятъра. Опита да се качи, падна и отново се изправи. Колкото и да се опитваше, не успяваше да пъхне крак в стремето. Джобът отново започна да се киска. И от деве се бе опитал да й се присмее, но тя не му обърна внимание. Изведнъж се сети, че това не е смях, а звънът на мобилния телефон – с пръсти разбута златните парчета, докато не напипа апарата. Звъненето спря. «Марая! Марая, аз съм Кеш!» Телефонът се плъзгаше между пръстите й. Тя го стисна с всички сили. Успя да го задържи по-скоро с късмет. «Марая, кажи нещо!» «Къде си?» «Топло ли ти е?» «Не похватна съм!» «Извинявай!» Гласът ти прозвуча странно. «Одебелен!» «Бавен!» «Къде си?» «Девил спик!» Налиадът е топъл? На мен ми е топло. След като ме наваля ми стана студено. Сега съм уморена. Думите й бяха леко завалени, сякаш бе пила. От северната страна на Девил спикли ли си? Попита кеш, гласът му безжалостен като вятъра. Марая се намръщи към телефона, объркана къде точно се намира. Бавно си представи картата. И запад? Заяви най-сетне тя. Северозапад. На северозападната страна ли си? Марая издаде звук, който можеше да означава всичко и се облегна на търпеливия кон. Топлината на животното скоро се просмука до кожата й. Над нивото на високата растителност ли си? попита той. Не. Около теб има ли дървета? Иска ли? Сиви. Приличаха на сняг. Не са. Погледни нагоре към върха. Виждаш ли ме? Марая поклати глава. Виждаше само клисурата. Не мога помисли си дали да не се опита отново да се качи на коня. Уморена съм. Трябва да си почина. Марая, погледни нагоре. Опитай се да ме видиш. Марая измърмори и се опита да се изкачи по склона. Ръцете й не спираха да я изненадват. Тя упорстваше. След малко отново започна да чувства краката си, а след това и ръцете. Боляха я. Въпреки това, не можеше да се измъкне от ронещата се клисура. Не мога, каза най-сетне тя. Не ме ли виждаш? Не мога да изляза от клисурата. Гласът и звучеше по-ясно. Движението и се бе отразило добре. Тук е прекалено стръмно. И ми е студено. Запали огън. Тя се огледа. На дъното на клисурата нямаше достатъчно клони за огън. Няма с какво. Разтресе я внезапно и силно. И за пръв път тя се оплаши. Говори, Марая. И на тепли ти става самотно? След това, преди Кеш да успее да каже и дума, тя добави. Ще ми се, толкова ми се иска да ме обичаше поне малко. Но всичко ще бъде наред. Открих мината и тя сега е твоя и ще трябва да ми повярваш, нали? Гласът ти замря. А след това отново зазвуча. Толкова е студено. Ти беше толкова топъл. Много обичах да се сгуша до теб. Всеки път ставаше все по-хубаво. Любими. Кеш понечи да заговори, но болката го задави. Стисна телефона толкова силно, че пръстите му побеляха. Следващите думи, които чу, бяха изречени толкова тихо, че му бе трудно да ги разбере. След това му се прииска да не ги беше чувал, а Марая продължаваше да повтаря. Всичко ще бъде наред. Всичко ще бъде наред. Ще бъде. Марая плачеше. Вече не вярваше на собствените си думи. Тихо цвилене на кон долетя някъде от ниското. Конят на Кеш отговори. Поведе животните към склона, където следите на Марая изчезваха. Стиснал здраво юздите, отпуснал цялата си тежест на стремето, той подкара коня с неразумна скорост. След минути бе в клисурата и над него остана само парче небе. «Марая!» – провикна се Кеш. «Марая!» – отговор нямаше, освен доволното цвилене на кон някъде в сгъстяващия се сумрак. След секунда Кеш забеляза коня й, и, имер мерна тъмното и е, откроило се на светлия гранит. Слезе бързо и затича към нея. Когато чу стъпките му, тя се изправи и протегна ръце. Кварц и злато блестяха на помръкващата светлина. Ето, виждаш ли? Доказах ти. Сега ще ми повярваш ли? Прошепна тя. Доказа единствено каква си глупачка. Каза той, повдигна я на ръце, без да обръща внимание на късовете злато, които изпадаха от ръцете й. След 10 минути ще се стъмни. Имам невероятен късмет, че изобщо те открих. Марая се опита да каже нещо но не успя да заговори, защото поражението я е прониза много по-дълбоко от студа. Дарът за Кеш, златната мина, не означаваше нищо за него. Той все още не й вярваше, беше рискувала всичко, а отново се натъкна на презрението на мъжа, когато обичаше. Той се оказа прав. Тя бе глупачка. 16-та глава. Кеш замислено наблюдаваше Марая. В тишината, на светлината на огъня в хижата, тя изглеждаше добре въпреки че не помръдваше. Беше се преоблякла в сухи дрехи и се гушеше в спалния му чувал. Подпряна на стената, стиснала чаша димящо кафе в ръка. Вече не й беше студено, не трепереше. Не бе и непохватна като преди. Както тежеста на златото в джобовете, така и студът я бяха изтощили. Тя е добре, каза си Кеш. Всеки глупак може да види. Дори и този глупак. Защо тогава ми идва да й се обадя по телефона, сякаш я няма много просто, тъпако. Никога преди не е била толкова далече от теб, колкото сега. Собствената ти глупост за малко не я уби. Да не би да очакваш да ти благодари, пламъците пробягваха по лицето на Марая и превръщаха очите й в разтопено злато, подчертавайки цвета, който се бе върнал по страните й. Още супа. Не, благодаря. И гласът ти, също като думите, беше изключително любезен. Марая се държеше с досадна учтивост, още откакто пристигнаха в бараката. Възрази му само веднъж, когато съблече мокрите и дрехи и я облече в чифт термобелю, което бе напахал в раницата. Когато видя, че той не обръща внимание на протеста й, тя отихна, остана смълчана, освен когато той задаваше някой въпрос. Тогава му отговаряше с убийствена любезност. Нито веднъж не срещна погледа му. Все едно, че не можеше да го търпи. Не я И той не би се погледнал в огледало точно сега. Стопли ли се? Попита Кеш с груб глас. Сигурно и задаваше този въпрос поне за десети път през последните 10 минути, но Марая е търпеливо му отговаряше всеки път. Да, благодаря. Кеш се поколеба, но попита направо. Някакви болки. Това вече бе нов въпрос. Чуя как изпусна въздуха си. Не. Сигурна ли си? Да. Всичко е наред. Всичко е. Думите, с които се бе успокоявала преди сякаш я прободоха като нож. Без да довърши изречението, Марая отпи от кафето, преглътна и продължи. Много добре, благодаря. Тя затвори очи и ръката й се стегна около чашата, потръпна и част от течността се плисна навън. Няколко капки попаднаха върху спалния чувал. Съжалявам, каза веднага тя и ги попис ръкава на свалената риза. Надявам се да не останат петна ако искаш излей цялата чаша. Пет пари не давам за спалния чувал. Много мило от твоя страна. Мило? Боже господи, Марая! Това съм аз, Кеш Макуин, глупакът, за когото искаше да се омъжиш. Не някой непознат, на когото си се натъкнала случайно в планината. Не! Отвърна тихо от тя и продължи да попива разлятото кафе. Какво? Отговор не последва. Страхът сграбчи Кеш. С груба ругътня той остави чашата си и приклекна до Марая. Погледни ме. Тя продължаваше да попива и не го погледна. Едрата му ръка хвана брадичката й. Нежно изви лицето й, така че да го погледне. И тогава дъхът му излезе със сила, сякаш някой го бе ударил. Под отражението на танцуващите пламъци, очите на Марая излъчваха старост, там нямаше чувства, бяха празни. Вгледа се в златните й очи, за да намери истинската Марая, усети как тя му се изплъзва и на нейно място се възцарява празнота. Студът отново обхвана сърцето на Кеш. Тя вече не обичаше мъжа, чието недоверие за малко не я уби. Дори не можеше да го гледа. Кеш си мислеше, че едва ли някога ще изпита по-силна болка, отколкото в момента, когато тя му каза, че е бременна. Оказа се, че греши. Сигурна ли си, че си добре? Попита той с надеждата думите да притъпят болката му. Не се държиш като момичето, което хукна по баирите да търси злато. Не съм. Прошепна тя. Какво? Не съм същата. Най-сетне научих нещо, което пастрокът ми се опитваше да ми набие в главата 15 години. Кеш чакаше. Марая не каза нищо повече. Какво си научила? Попита той, когато повече не можеше да издържа мълчанието. Не можеш да накараш някой да те обича. Каквото и да направиш, колкото и да се стараеш, просто не можеш. Мислех си, че вторият ми баща ще ме обикне, ако не искам нищо и правя каквото той каже. Марая затвори очи, защото не издържаше на чернотата в очите на Кеш. Просто не се получи. След известно време ми стана все едно. Но май много не съм научила. Мислех си, че ще ме обичаш, ако ти докажа колко те обичам аз, но единственото, което успях да докажа, бе каква съм глупачка разбираш ли, всичко потръгна зле още от самото начало. Мислих си, че ми вярваш, че ще ме обикнеш. Сега вече знам, че ако ме обичаше, щеше да ми вярваш. Излиза, че и двамата бихме толкова път за нищо. Не е за нищо, каза Кеш. Погали Марая по бузата, въпреки, че му се искаше да я прегърне, но се страхуваше, че тя ще го отблъсне. На сигурно място си. А това е важно, мила. По дяволите, та това е най-важното. Не дей. Нямам нужда от съжаление топло ми е суха съм и здрава, благодарение на теб. Нали ти благодарих? Прекалено много пъти. Не съм дошъл за да слушам благодарностите ти. Знам, но трябваше да ти благодаря. Ако паструкът ми имаше шанс да се отърве от мен, не би пресякал улицата, за да ми подаде ръка, камо ли да тръгне в планината по време на буря. Кеш изпъшка, когато разбра за какво говори Марая. Много ценя почтеността ти, продължи тя и най-сетне отвори очи. Затова не е нужно да се притесняваш, че ще загубиш дома си при Люк и Карла заради моята глупост. Преди да си тръгна, ще им обясня, че това не е по твоя вина. Прекалено бърза, за да успее Кеш да я спре, Марая се освободи от ръката му, остави чашата с кафе на страни и разкопча спалния чувал. Ръката му посегна към нея и се плъзна по корема й, за да не й позволи да се изправи. Какви ги говориш? Попита той с опасно мек глас. Марая се постара да не покаже, че трепва при допира му. Не успя. Май все се проваляше, когато станеше дума за любов. Напускам Рокинг М. Не е нужно да се жениш за мен, за да си осигуриш дом при Люк и Карла. Обясни спокойно Марая. Винаги ще си добре дошъл при тях. Също и ти. Очите на Кеш потърсиха нейните, за да открият чувствата, които винаги преди бяха там. Молеше се да не я изгубил след всичко, което се случи. Ще имаш дом. Винаги. Аз ще се погрижа. Марая отново затвори очи и отблъсна чувствата, напиращи под ледената маска. Много щедро от твоя страна. Каза Марая, гласът ти станал дрезгав. Но не е нужно. Опита се да стане, но едрата ръка на Кеш все още я държеше в плен. Сега би ли ме пуснал да стана? Попита любезно тя. Още не. Едрата му длан се движеше нежно, почти галевно. Не можеше да я пусне. Все още не. Ако я пуснеше, нямаше да я види никога повече. Стисна зъби, за да заглуши болката, отказвайки да приеме, че е закъснял. Опита се да заговори, откри, че не успява и се постара да овладее чувствата си. Когато успя да заговори, гласът му бе дрезгав. Марая, погледни ме. Тя поклати глава. Толкова ли много ме мразиш? попита тихо той. Марая отвори изумена очи. Имаш пълното право, продължи той за малко да те убия. Ако си мислиш, че ще те пусна, това означава, че си пълна глупачка. Преди ме обичаше. Ще се научиш да ме обичаш отново. Подпря се на колене и се наведе към нея. Прости ми, Марая. Прошепна той до устните й. Обикни ме отново. Толкова много се нуждая от теб, че чак се плаша. Марая искаше да му отговори, но не й достигна дъх. Разтреперана, тя отвори устни под неговите зацелувка усети как мъжът тръпне, усети желязната сила на ръцете му, вкуси топлината и глада на устните му. Изведнъж се отпусна, а той бе до нея, обгръщайки я с топлина, която бе толкова прекрасна, че тя тихо заплака. Изведнъж ръцете на Кеш се стегнаха и той притихна. Кеш, какво има? Не усети ли? Попита той с напрегнат глас. Какво? Нашето бебе. Кеш затвори очи, но не успя да скрие блясъка на сълзите. Усетих нашето бебе да мърда. Сигурен ли си? Той отвори очи. Усмихна се на Марая, разбрал какво пита тя. Целуна я нежно, а след това отново и отново, шепнейки между всяка целувка. Напълно сигурен. Кеш! прошепна тя, очите й озарени от надежда. Обичам те, Марая! каза той и целуна ръката й. Притисна я до сърцето си. Обичам те безкрайно много. През смях и сълзи притисната до кеш, Марая се вслушваше в думите му, усещаше доверието и любовта му и бе готова да отдаде и своите в замяна. Той я прегръщаше с всяко докосване и звук и показваше, че я обича, докато най-сетне двамата се отпуснаха прегърнати, обвити в топлина и усетиха пърхащия нов живот под сърцето на Марая. Едрата длан на кеш спря на корема й, заспивай бепчо. Мама и татко са до теб. Всичко ще бъде наред.